Разделяме се с усмивка. Притежатели на соцавтомобили се събраха на първа национална среща. Собствениците на Лади и Москвичи заровиха томахавката край Дряново. Вашите москвичи големи каруци. Вашите пък на сняг няма да тръгнат. Тези дразги вече са история. 150 ценители на соцвозилата си казаха да още на първата среща. Това е първия събор, който правиме, като сме поканили колеги с Шкоди, Варбурзи, Трабанти, Волги, всички от соцлагера. Целта – да съхранят бижутата на соца. Нищо да стигне 10 000 оборота. Доста е стромозена, пренесла е материал за 2 къщи. Без спор славата на най-достъпната кола понесе Трабантът, без вноски и чакане с години. Трабанта си беше една демократична кола още на времето, продължава да е такава и сега. А москвичът от обичан български филм остава емблема. Колко му трябва на човек, да е щастлив. Чичо Манчо, снехте! И е същата серия, същия цвят и същата година, като колата, която е заснета във филма. За BTV новините от Дряново, Мариана Трифонова.